Ето, може би ще е интересно. Тя е един от малкото състезатели, която борави с двете си ръце абсолютно равностойно. Почти няма разлика в работата и с лява и дясна ръка, което е наистина много рядко. Ще имаме възможност и утре в финалите да я видим отново Кудрявцева. А сега Елена Болотина. Неочаквано. Голяма грешка за Болотина на бухалки. Мисля, че Радина Жекова има готовност да се включи зад кулисите. Предполагам, че Невяна Владинова е готова да сподели. Добре, в момента имаме готовност вече да чуем не само Неви, ами другите наши три момичета, които играха до сега. Обръщам се обаче първо към Неви. Неви, доволна ли си от това, което показа? Може би повече на лента, отколкото на бухалки. Ами да, доволна съм от лентата. Съжалявам, че допуснах грешка на бухалки. Наистина много исках да ги изиграя, но може би лека разконцентрация и изпуснах.